Здравейте на всички, аз съм Хайдута и днес ще направя ревю и анбоксинг на новия ми микрофон и новата ми стойка към него. Това видео не е спонсорирано, просто исках да покажа с какво апгрейдвам качеството на моите клипове и на стримовете. Реших да сменя стария ми микрофон с нов микрофон, просто защото смятам, че за да мога да бъда по-успешен, трябва да осигуря повече качество и уют на хората. Знам, че не съм голям ютубър, че да апгрейдвам с толкова професионална техника, но все пак смятам, че си заслужава, защото колкото и малко хора да ме гледат, дори да са 5 човека на стрим, не е важно всъщност колко те гледат, ами колко ще се задържат да те гледат. И затова реших да взема микрофон на Rode. Той е USB и в същото време може да бъде XLR микрофон, което означава, че ако искам нещата да бъдат още по-професионални, имам възможността да го направя. Реших да взема и ето тази стойка, която струва 109 лева. Смятам, че качествената стойка съответно ще даде и по-добър звук на микрофона, защото бюджетни стойки като точно тази издават доста често неприятни звуци, които не могат да бъдат изчистени от микрофона. По време на анбоксинга ще записвам с този микрофон, но след анбоксинга ще ви покажа и звукът от новия микрофон. А сега нека да продължаваме към анбоксинга. Вече кутията на Rode е в моите ръце и трябва да призная, изглежда доста елегантно. Сега правя един тактически хирургически разрез с ножа и отварям кутията. И съответно вътре в нея ни чака още една кутия. В кутията ще намерите поп-филтър, микрофон и кабел. Още от първото докосване на микрофона се усеща качеството и колко е тежък, наистина много тежи. А ето тук е входът за XLR кабела. Преминаваме към поп-филтъра. Пластмасата е мека и изглежда много здраво изработена. Ето така се поставя върху микрофона. Имаме, разбира се, и книжки с инструкции. И към микрофона получаваме и USB-C кабел. Ето ви общ план на всичко, което идва в кутията. Продължаваме с стойката за микрофон. Имаме отново книжки с инструкции. Ето я и самата стойка. Към стойката получаваме USB-C кабел и USB-B кабел. Да, тук леко фейлнах отварянето на кутията. Сега нека да направим и един саундчек колко е здрава изработката. Искам да отбележа и още едно нещо, което е много важно за тази стойка, тъй като аз си блъсках главата точно един час, за да разбера как всъщност мога да сменя кабела. Това е оригиналният кабел на микрофона. Действително, процесът е такъв.
трябва да хванете кабела и леко, ето така да го избутате напред и тази част се освобождава. Сега няма да го махам цялото, защото не искам пак да се мъча. Така, вече ме чувате изцяло с новия микрофон. Единственото нещо, което е проблем в момента е камерата ми, защото заради осветлението ми, което аз намалих току-що, за да може поне да не изгаря толкова много, белият цвят много гори на тази камера. Може да видите сега разликата. Виждате ли каква е разликата? Гори? Не гори. Общо взето ще трябва или да си поиграя с камерата, веб камерата, или да ползвам ето тази, което ще видя как ще стане. Сега, вие си направете преценка точно как се чува микрофона, в смисъл харесва ли ви. В момента би трябвало да е по дефалт настройки или на старите настройки на микрофона, не съм сигурен. Би трябвало с филтри и други настройки, които можете да видите в YouTube, има навсякъде, да стане доста по-добро качеството на звука. Сега не би трябвало да чувате звук от компютъра, защото микрофона си има негови вградени филтри, които би трябвало да изолират до някаква степен околната среда. Имайте предвид, че аз съм в стая без никакво обезшумяване. Няма ги от тези панелите, които се лепят по стените, за да могат да обират звукови вълни и такива неща. Сега, нека да направим един от тестовете и то е докато говоря, да кажем, да чуем как звучи клавиатурата и до каква степен се чува. Така, в момента си пишеме нещо, използваме ето Enter, моята е сравнително шумна. Да кажем, търсиме си нещо в забранените сайтове. Вие преценете доколко се чува, даже аз в момента не знам дали се чува нещо, като прегледам записа ще видя какво всъщност се е чуло. Това беше ревюто на новия ми микрофон и стойката, която между другото е много подвижна. Много ме кефи. Мога да си мърдаме така, както си искам. Гледай сега става. Мога нагоре, надоле, назад. Това беше ревюто. Ако ви е харесало, може да лайкнете и да се абонирате.